През всички сесии днес, предоставени от мен, Кристина и Пол, до голяма степен ще се фокусират върху понятията, които разучихме през тази седмица и ще навлезем в по-големи детайли. Ще мислим отново за посетителите, за създаването на преживявания за тях, как им разказваме истории. И отново ще имаме практически упражнения, които да можете да пренесете във вашите институции. Това, което, през което ще ви преведа тази сутрин в първата сесия с мен, е нещо, за което се чувствам много развълнувана. И помня, че за първи път се сблъсках с това преживяване преди 5-8 години и от тогава започнах да мисля по друг начин по отношение създаването на преживявания за посетителите. Това се нарича създаване на карта на пътешествието на посетителя. И до края на тази сесия ще разберете какво означава това и как да го правите. Често ще споменавам посетител и клиент в презентацията си, защото това, което правим за посетителите в музеите, не е по-различно от преживяването на клиентите в един ресторант, например, или в хотел. Дочух посетители в хотела Монте Кристо, че търсят място за паркиране. Питаха на къде да се ориентират и менеджера на хотела ги прикани да се присъединят към него, той им показа място за паркиране. И така гостите на хотела се почувстваха, че са обгрижени и даже казаха, ще вземем една бутилка ракия, като благодаря към менеджера. Това е едно прекрасно обслужване на клиента. И посетителите, гостите на хотела ще запомнят колко мило отношение са получили в Благоевград. Преживяването на клиента, както и на посетителя, се изразява в това как посетителите виждат отношението на организацията за даден период от време към тях. А това преживяване се осъществява на много нива и ще ви дам пример, който е от бизнеса света. Имаме пари в банка. И в рамките на нашия живот, имайки спестявания в банка, ние се чувстваме добре, спокойни, вървим напред в живота си. Можем да мислим в последният начин. Искаме да отворим банкова сметка за първи път. Отварянето на банкова сметка е една цел, която трябва да постигнете вие като един бъдещ клиент, нали? И има определен път, който следвате, за да стигнете от точка А до точка Б в това начинание. Пътешествието на клиента представлява един набор от всички интеракции, всички действия, които клиента трябва да извърши, за да постигне тази цел. И можем да мислим за тези интеракции, взаимоотношения, като специфичните начини, по които публиките, посетителите взаимодействат с организацията. Ако отварям банкова сметка, може да използвам уебсайт, да получа картата си по пощата, за да използвам също така да внеса парите си в банката. Съответно, трябва да отида в даден банков клон, за да го направя това. И всички тези дейности се обединяват, създавайки преживяване. И използвам този пример. Отваряне на банкова сметка, защото той е много близък по същество с преживяването в музея.
има, а именно по това, че има специфични интеракции, които се осъществяват в музея, които са много подобни по същество с тези интеракции, които осъществяваме в целия си живот като цяло. И когато говоря за преживяването на посетителя или на клиента, възприятията, които посетителите си оформят за нас, се базират на три неща, които те ще запомнят. Ще запомнят дали тази интеракция, комуникация е била ефективна, дали са получили нещо стойностно от отношението, взаимоотношението с тази институция. Дали посетителите го приемат като нещо ценно, дали е било лесно за тях да получат тази ценност за тях, защото са прочели, да речем, дадена информация, текст и е било лесно за тях да го възприемат, или пък е било трудно. Дали са намерили нещо ценно за тях? Защото до голяма степен има мило отношение, грижа включена в тази комуникация от страна на институцията. На следващо място, дали се усеща тази емоционална връзка, емоционалното отношение към преживяването в музея? Дали посетителите се чувстват емоционално въвлечени в това, което се случва? Дали тази емоционална връзка те усещат като положителна, както дадох примера с менеджера в хотел Монте Кристо? Съответно, гостите са се почувствали обгрижени и си тръгват с положителна емоционална връзка с хотела. Или пък посетителите могат да получат отрицателна емоционална връзка, защото не знаят откъде да влязат, откъде да си купят билети, не приемат в музея кредитни карти. Това създава отрицателно впечатление. Та всички тези три фактора се обединяват, за да се създаде преживяването, което посетителите формират за вашата институция. А именно, отново да ги повторим, дали е ефективно, дали е лесно да се преживее и дали емоционално се чувствам свързан с това място. Как обаче създаваме пространство за невидимите неща, за тези, които не могат да бъдат видяни? Как създаваме преживяване за неща, които приемаме като даденост? Говорейки за експонатите, за програмите, които предоставяме на посетителите да преживеят. Но какво да кажем за всички тези малки стъпчици помежду, които са свързващите елементи? И нека да погледнем към тях и как можем да ги проектираме. Накратко говорих за тази диаграма, а именно, че пътешествието се случва в рамките на жизнения цикъл на посетителите в даден музей. Ще видите и някои елементите, докато вървим по диаграмата. Докато се придвижваме по отделните елементи на диаграмата, се откриват различни нови неща. Колко от вас знаехте за Благоевградския музей преди дойдете тук? Вдигнете ръце. Може би останалата част от вас знаехте, което е прекрасно. Благодаря, че вдигнахте ръце. Така че тези, които не бяхте идвали, трябваше да откривате първият елемент, откриването. Тоест, вие открихте този музей. Та, представете си, че вие сте посетител. Вие минавате през този процес на откриване също. И може да си кажете, дали искам да вляза, дали искам да вляза в музея. И в крайна сметка решавате, да, искам да опитам, искам да преживея това. Това е едно решение, което взимате във вашето съзнание. След като направите това за нас, това представлява възможност, където даваме начало на вашето посещение. Тук е момента за купуването на билети, тук е момента за решаване, че ще прекарате времето през деня с семейството си в музея. И тогава се появявате вие като посетители на вратата на музея, да се надяваме прекарвате прекрасно. И
От тук нататък, вече вие като музейни работници поемате нещата в свои ръце. Тук е нашата възможност да изградим тази емоционална връзка с посетителите. Да им покажем, че посетителите могат да имат прекрасни изживявания в нашата институция. Защото ако това им го дадем, те ще ви защитават, те ще ви хвалят. И ако един посетител е бил в Плевен и е прекарал прекрасно там, той ще сподели това преживяване и други ще се почувстват въвлечени и очаровани, което ще ги привлече на съответното място. На следващо място, структурата в музея, колегите ви, ролите, които те изпълняват, по различен начин също са включени в обслужването на посетителите. Например, колегите в маркетинговия отдел, музейните работници, които продават билети. Има екскурзоводи, които въвлижат посетителите в цялото преживяване. И всеки един от отделните участници изпълняват собствената си роля, но и зависят един от друг. И вашият успех като цяло зависи от това колко добре работите заедно и как се фокусирате заедно върху посетителите. И всичко това е един цикличен процес, който продължава и ние трябва да показваме устойчивост в нашата работа. Създаването на карти на пътешествия. Те представляват карти, създавани от екипи, посредством които успяваме да разрешим проблеми. Например, какви са спецификите за посетители, които участват в програми. Съответно, още при тяхното посрещане на вратата, можем да мислим за различните видове преживявания. Да речем, един учител води класа си, но знаят как да участват. Това дава възможност да работите вътрешно в рамките на вашият екип. Ако един посетител е пред даден експонат, как ще бъде той разположен в експозицията, за да може той да бъде лесно открит от посетителите и какво да се прави с него. Така че в рамките на музея си, ако се опитвате да постигнете нещо с група хора, можете да използвате създаването на карти на пътешествия в музея. Можете да бъдете много конкретни, както в някои от примерите, които споменах, но също така можете да подходите и по общ начин. Днес ще направим една смесица от двата подхода. Често успехът, както чухте често от нас, се изгражда с все по-добрата ни работа във времето. Трябва да имаме една идея за видовете посетители в нашия музей. Дали ще майка с дете, различните типове посетители, които вече познаваме, с които сме свикнали да се забавляваме. Всеки тип посетител има някакви очаквания. Например, искат да си прекарат добре, да споделят преживяването с децата си, да преживеят традициите и обичаите в конкретния район. Вашият конкретен посетител преживява определени преживявания, които могат да разбити на отделни детайли. И ако се върнем на темата с бизнеса, клиенти, които ще купуват кола, искат да проверят какви са опциите, да направят сравнения между тях, за да изберат по-добрата за тях. Предприемат и тестово шофиране, след това започват преговорите за цената и накрая осъществяват и покупката. Този процес може да отнеме 6 месеца. А при посетителите в музеите отнема им различно време. 6 месеца, 2 години или 2 седмици. Така че тези цикли при тях могат да бъдат дълги или кратки.
Давам ви един конкретен пример, но може да бъдат и общи примерите. Можем да мислим за създаване на карта на цяло преживяване в щатите, например, ако имаме проблеми в входните пространства, където хората са объркани, какво се прави в този случай? Търси се какви са точките на разочарование, на проблемните точки на посетителите. Например, влизат през различни входове, не се чувстват ориентирани или пък чакат на опашка за купуване на билети. Друга група хора, които са открили информацията, която търсят, доволни са. Или пък друг човек, който намира информация, но казва, да, но не е точно това, което търсех. Така че можем да създадем диаграма като тази на слайда, да идентифицираме какви са предизвикателствата, които стоят пред нашите колеги и да ги визуализираме, да ги представим по реален начин, така че те да бъдат вече познати за нас. Да ги идентифицираме и дефинираме. След този етап вече можем да вървим в посока на разрешаването на проблемите. Днес, в остатък от времето, което сме заедно, ще създаваме пътешествия на посетители, които ще са базирани на вашите персонажи, които вие ще създадете. Говорихме това в една от предишните сесии, именно за създаване на карта на емпатия. Тези, които имат представа от маркетинг, сте разработвали персонажи, това ви е познато. Но за тези от вас, които не сте се занимавали с този тип дейности, създаването на персонажи представлява упражнение, в което разработваме характера, личността на човек, който влиза в музея, какви са възможностите, които търси. Това е началната позиция, от която тръгваме. В рамките на Академия на музата се забавляваме, докато правим това упражнение, но малко ще го видоизменя сега. Ще говорим защо тези персонажи работят. Ето тези трима посетителя, които може би познавате вече, се интересуват от посещения на музейни експозиции. Ето започваме с Кристина, когато тя отива да види изложба. Тя вече е запозната до известна степен с тематиката, но иска да получи повече информация. За нея колкото повече информация се предоставя, толкова по-добре. Тя иска да може да чете информация за обектите край нея, иска да може да разбира връзката между обектите, които наблюдава. И се наслаждава, когато участва в програми, които й дават повече знание, където попада на по-задълбочени знания. Но също така се забавлява и когато се изненадва. Следващия персонаж – аз. Аз не обичам да чета. Искам да получа информацията бързо. Искам да разгледам една галерия и веднага да ми стане ясно за какво е тази изложба. Този персонаж иска лесно да се ориентира в пространството или се фрустрира. Иска лесно да знае дали ще тръгне наляво, надясно, да намери туалетната, а не да попадне случайно в едно пространство, което е хранилище, да речем. Така че трябва за мен да има ясни инструкции, иначе се разочаровам. Този персонаж също така не иска да получава предварителна информация как да реагирам на дадено нещо, за разлика от Кристина. Докато аз искам да получа информацията, но аз да я открия. Нека аз да се срещна с нея. Не ми казвайте защо дадено нещо е важно, ами помогнете да разбера защо е така. Ако персонала са груби,
това ще ме отблъсне. Няма да ме накара да се върна отново. Така че, ако се разочаровам от музейните служители, няма да се върна. И обратно, ако намеря мило отношение, ще се върна, ще се наслаждавам на следващо посещение. Но това е нещо, за което трябва да се обърне внимание. Ако посетителя има неприятно преживяване с охраната, да речем, посетителите може да не се върнат. И нашият последен посетител, нали, представяме се, че тези персонажи идват на изложба. Ето, този посетител ще каже, например, свалете всички тези неща от стените и ми ги дайте в ръцете нещо да правя с тях. Той ще се разхожда из галериите и ще казва, това защо е важно? Защо изобщо тази българска история трябва да ме интересува? Какво мога да науча от нея? Той иска нещо, което ще запомни. Нещо, което ще се запечата в съзнанието му. И иска да го преживее с приятелите си, с семейството си. Така че можете да мислите за тези трима души, които идват като посетители на вашите изложби, с три вида различни нужди, различни начини на разбиране. И съответно за различните от тях трябва да подготвите текст, да има различни начини, по които те бързо да възприемат голямата ви идея. И също така да им предоставите нещо интерактивно, което да направите практическо, което ще запомнят. И изпълнявайки тези изисквания, очаквания на посетителите, това касае нашето проектиране на различните нива на преживяването и също така до разрешаването на проблемите, които касаят различните типове очаквания на различните посетители. И работейки в този стил, ще опознавате все по-добре посетителите си, които са различни типове. В крайна сметка ще си давате по-ясна представа защо различните неща, които предоставяте като преживяване в музея, са ценни за посетителите, лесни за възприемане. И в крайна сметка посетителите се радват на топлата емоционална връзка с вашият музей. По този начин ние можем да се поставим в обувките на другите и да разберем какво ги мотивира. Ние изобретяваме тези персонажи заедно, но този вид работа става чрез проучвания с вашите посетители, с вашите аудитории, откъде идват, какво ги мотивира, защо се връщат в музея и връщат ли се изобщо. Така че изобретяваме тази персонажи, защото така започваме. Началото е много важен елемент, за да имаме фокус. Сигурна съм, Диди, че имаш някого на ум, когато си мислиш за преживяванията на посетителите. Другите също си имат нещо на ум. И това е първата стъпка. И когато вашата институция е наясно какъв вид посетители трябва да ги посещава, то тогава вашите експозиции ще са по-силни. Посетителите наистина ще започнат да се тълпят. Ако искате пространство за семейства, например, в Дома на сатирата и хумората имаше подобно пространство. Ако дадена институция иска да има пространство за семействата, които влизат, тогава трябва да продължавате да създавате, да проектирате преживявания именно за такава целева група. Семействата ще знаят какво да очакват, те ще знаят, че ще има ефективност, ще има емоционална връзка и институцията ще улесни за всичко това за тях, за да получат стойност от това преживяване. И така има различни елементи на картата на пътешествието през музея. Ще започнем от тук. Всеки елемент, и аз ще се спра по-отделно на всеки,
и вие може да го правите също във вашата организация. Тези елементи изискват някаква прецизност, но вие трябва да го правите по начин, който е смислен за вашата организация. Имаме първо специфична личност. За кого проектираме преживяването? Знаем целта на интеракцията. Дали ще е програма за посетители, дали ще е посещение на уебсайт, да се намерят ресурси на, дали посетителите ще намерят ресурси на уебсайта, след като посетят музея. След което започвате да създавате това пътешествие с вашите екипи и в този процес виждате отделните етапи, през които минават посетителите. За това говоря за цикъла на откриване на персонажите, участието им в преживяването, създаването на преживяванията. И ако установите, че не правите нещо както трябва, то тогава гледате на, на този недостатък като на възможност за подобрение. Намиране на ресурси, приоритизиране и така нататък. Така че имаме едно базово ниво и оттам нататък на базата на това упражнение ще започнете да виждате възможностите за вашата организация. Аз се интересувам от създаване на възможности от неща, които обикновено не виждаме. Има много неща, които приемаме за даденост и които разочароват посетителите, които нарушават доверието им. Но има и неща, които помагат да се изгради доверие. И това беше примера с управителя на Монте Кристо. Той създава доверие и това е възприятието на клиента. И така, още няколко примера ще ви дам. Посетител, който влиза за пръв път, въпросната организация обмисли следното. Преди да влезе посетителя, какви са основните моменти, които са важни? Да речем, паркирането е трудно. Персонала разбира, че в момента, в който посетителите влязат в музея, те вече са много ядосени, са готови, така наежени са, готови са да се бият едва ли не, защото трудно са паркирали. Добре, говорим за институции и за паркиране. Може да е странно, но това са всички тези малки елементи на преживяването на посетителите. Ако посетителят влезе ядосан, дали имате достатъчно подготвени служители, които да се справят с този емоционален изблик? Трябва да се види кое е проблематично, какво е възможно да се направи. Да имате инструменти, които да са в помощ на вашите служители, защото по този начин вие помагате на самите себе си.